През лятото на 1878 година Софийският общински съвет с кмет Димитър Хаджикоцев решава да се изгради паметник на Апостола, първият в новоосвободеното княжество. До всички селища в Софийска губерния е изпратен апел за набиране на болни помощи. Макар че събраните пари не са много, есента строежът започва. Автор на проекта е тогавашният архитект на столицата, чехът Адолф Вацлав Колър. Паметника в първия проект е завършвал с полумесец, върху който е стъпил нашият кръст, християнския кръст. Но по политически съображения този елемент е премахнат, а и нека да не забравяме, че България е все още васална държава на Турската империя. Парите обаче бързо свършват и работата замира. Изоставен, строежът постепенно започва да се руши и добива жалък вид. Тази картина поражда възмущение в душите на интелигентните и родолюбиви българи. Захари Стоянов в книгата си "Дяконът" възкликва: а тук на това място, под тези камъни, лежи скромната слава на България. Специална комисия се заема с изграждането на паметника и след няколко прекъсвания през 1894 той е завършен. Каменната част е изработена от известния италянец Абрамо Перукети, а фенерите и веригите са дело на виенската фирма Вагнер, същата, която прави Желязната църква в Истанбул. Паметникът е висок 13 метра, направен от сив боянски гранит. Изразходени са 75 000 лева златни, 40 000 дадени от държавата, 30 000 от столичната община, останалата сума волни помощи. Паметникът е открит тържествено на 22 октомври 1895 година и от тогава там всяка година, февруари месец, се почита паметта на Апостола.